Следващия въпрос. Следващия въпрос. Давай. Но неясни с техниката сме. Много сме добри, хакери сме, анонимус. Тук що са... Чакай, стой малко тук. Забавляй хората. Хора, ще ви забавляваме, значи, понеже аз съм много парти хард, нали разбираш? Ето го въпросът, който много ми харесва и сега ще отговорим на него, защото е супер як. И е зададен от един страшен пич. Благодаря ти, че ни задаваш такива супер яки въпроси. Партньорката ми някъде изчезна, няма значение. Ще си говорим без нея. И въпросът е, ако беше пастир, какво щеше да отглеждаш и пасеш? Кози, крави или овце? Всъщност, щях да паса опосуми и нея също. Както виждате, със страхотното животно. Това е пираня. Това е пираня. Ето, това е много гадна пираня. Ужасно е. Отвратителна е. Вижте и зъбите. Това може да изде човек. Между другото, този въпрос беше от Галя! Обичаме те, Галя! Ти си бах ти пича! Кога ще ходим на паралел и кога ще излизаме изобщо? Чао! Ето, отговорихме ти си. Ето, яката ми коса може да видиш и сега ще го спрем. И окото ми също.